Твоя е дебют като режисьор е «Доза щастие uh -huh. при няколко години. Страхотен! Целият филм е направен с частни средства. И трябва да ти кажа, въобще не му личи. Е, как Това. му личи? Той бюджета му е... Всъщност. Вау! Актьорският талант не се смята за професия. В смисъл, всеки може да застане пред камерата. Това не е за наяд. Ако не си ти, някой друг ще... Списнявам, значи, защото хората гледат всичко това е факт, че хората гледат всичко, но то, защото някакси ние го позволихме това нещо да се случи. Аз честно ти кажа, не знам как не развих някакви психологически проблеми в надпис. А, сигурно си развил. Чак на четвърти курс. Струва че българският театър в момента е забил в една много странна посока, която много са ми фалшиви повечето хора. Много съжалявам да го кажа. Говоря с много хора, които ходят на театър. Обобщението им е, тук винаги ни се карат от сцената. Някакси се едно, създава се едно такова усещане, че всичко е на живот и смърт е не. Имаш и наблюдения за, за нещата на Запад. Как се случва там? Имат а, част, в който ти като актьор се научаваш как да снимаш интимни сцени. Това е любопитно. Това е супер любопитно, защото... Всички знаят пословичния пример за това как Робърт Дениро преди шофьор на такси е карал такси. Какъв беше случаят с доза щастие и вземаш ли някои наркотици, за да се преживее? Този канал се стреми към стойност. За да продължи по този път, подкрепи го в Patreon, Revolut, PayPal и с бутона Thanks. Ти си мой чеф. Здравейте, скъпи приятели на канала Чефо и на новата поредица Едно на едно, в която се старая да имам откровени разговори, абсолютно едно на едно, без допълнителни така пречещи обстоятелства, така че да сме абсолютно отдадени един на друг с моите гости. Днес гост ми е, ах, боже, аз то, той е малко като мултикукър това нещо, не, или чакай, как бе? Чопър, мелачка, мелничка, всичко, всичко в едно. Тук имаме. Значи, а, писател, режисьор, сценарист, актриса, Яна Титова, изключително талантлива българска културна дейка. Да, Здрасти, яна. български културен мултикукър, но ми харесва. Култур <съптителът> трегер, или как да, как да ти кажа не знам? кукър, не знам нещо, дето готви се да. и приготвя радни неща. А, Здрасти. Да, да поясня за зрителите на, на канала Чефо, че с яна се познаваме от едно, поне, може би 7-8 години. Глупости ли си? Как бе? Повече са. Повече ли са? Остарях 10 години ме, са. Десетка. Да. Десетка. Аз фактически снимах в един от първите ти. Да, втория ми Втори. филм, който беше при 10 години. Вау, смятай, да. човек. Не мога да повярвам. Не са ли 10 са минали? Да. Това е фантастично. Да. Та, нямаше как да а, не я поканя в а, канала ми и тя да бъде един от, а, бих казал, нали, първите гости на, на поредицата Едно на Едно. Убеден съм, че ще дадем стойност и ще си поговорим за изкуство, култура и, разбира се, не толкова ам, темите, които така не могат да влязат в национален ефир и някакси ще се постараем да си говорим за изкуството в България без цензура. Супер! Ще се наложи. Ма то цензурата не върши работа на никой така или иначе. Абсолютно. Нека все пак леко хронологично да се насочим Яна, така че да достигнем и до днешни дни. Да си започнем от отробата. Добре. Как се случиха нещата при теб? Какво бе беше? Риташе ли много? Да, съм била много послушна. Така ли? Да. И това сами ми играе много голяма. Ма пък извинявай, какви непослушни ленти правиш, а? Да, да. Виж, това е интересно, но иначе, да, моите родители казва, че съм била много послушна, много а, целенасочена, винаги много организирана и така нататък. Така че такова бебе и дете съм била явно. Ти си повдивчанка. Да. Гордееш ли се със своя происход? Много? Е как? Аз съм варенец, между другото, и трябва да ти кажа, това е за мен вечният сблъсък. Кой кого? Пловдив или е Варна а ли? сега, знам какво ще кажеш, аз ще кажа другото. Еми да. <сък> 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 uh, кварталът е... Кичук Париж. Ага. Ако, ако живееш в Пловдив, трябва да живееш в Кичук Париж. Иначе не живееш в Пловдив. Ми дай да го сравним, ако искаш с да останалите квартали, понеже аз... Са... Да го сравним? То, това е единствения квартал, който се заслужава. Не, бе. Кажеш ли, че си от Кичука? Ки... Да си от Кичука, това е се едно си от една много специална, една много специална е, Софийската бояна ли е това? А, не, не. Бояна. не, не, не знам. По-скоро, как, с кой квартал искаш да го сравним? Да, Варенската максуда. Максуда. Ами, нещо близо до центъра, ама не съвсем. Лозенец. Е, не толкова аристократично, извиня. Така е. Не толкова да. джиско. Не, не, не. Не. Да. Ще ми хруне нещо. Ще ще би... го... да. в процеса на така процеса. разговора ще е хубаво да. да мерим синоним за да. тючок тю, тю, париж. И как така откри своите артистични заложби? Ми... Волю или неволю? <сък> Не, някакси много странно стана. Аз първо бях, нали, пианистка, съм от много малка. А, от 4 годишна почнах да свира на пиано. после а започна амбицията ми да вляза в музикалното училище, защото в кварталното. Много страдах нещо там. Не ми хареса въобще атмосферата. Не, че бях виждала друго, но някакси децата бяха много лоши към мен. И към други хора, аз просто го приемах много и драматично. Може, защото си била талантлива, по принцип, талантливите ми, хора, честно, не се харесват. Да ти кажа: аз не знам. Аз не бях талантлива пианистка. Това беше голямата ми драма, докато завърша музикалното, защото а, в един момент, като ме приеха там, все пак ме приеха, май последна. Но ме приеха и оттам татък вече аз много исках да си остана там, защото там беше страхотно. Децата бяха много добри, супер. Просто беше една такава атмосфера, която аз не исках да напускам и после вече към седми клас стана голямото мазо, защото аз вече не можех да наваксвам с материала. Да, и всъщност липсата на талант се оказа доста ключово. Стига, бе, не мога да повярвам. Да, и много драпах, много драпах и даже имам да, аз казвам на моите учители, моля ви само оставете да завърша, обещавам ви, че никога няма да се занимавам с музика. <съща> и те бях така добри да ме оставят да завърша. Аз после прехвърлих оперно на пеене. Там щата бяха малко по-добре. Ага. Да, там и... таланта беше с 5% имаше... повече от Абе, малко повече беше даже. Имаше големи надежди за мен. Даже май прекалено големи, защото така доста се пренапънах и си направих възли, което ти знаеш, че е много опасно. И всъщност последната година въобще не трябваше да пея. И тогава това предопределениях си решението ми да кандидатствам в надвис и въобще се занимавам с актьорско, защото аз вече бях тръгнала на една школа в Пловдив в театрална и просто и си казвам, не, това е моето. Обаче пък всичките години инвестирани в музикалното ми образование и това, че много исках, имаше наистина много големи надежди към мен да ходя да а, така да, да в Италия с оперно пеене и така нататък и някакси си това пропадна, защото заради възлите. Обаче аз бях много щастлива, честно казвам. Да. Откъде ти дойде щастието? Защото прави, че просто вече си... нямах дилема. Аз исках актьорското, но понеже бяхме инвестирали в моето музикално образование в един момент, си казвам, окей, аз трябва да, нали, да оправдая тези инвестиции на моите родители и ще кандидатствам първопейно, обаче като ми откриха възлите, викам така. Този канал съществува и се развива благодарение на нашата общност. Клуб Лъв. С членството си там получаваш съдържание само за теб. Най-пикантните моменти от всяко видео. Затворена дискорд група, в която сме само будни, само интелигентни, само наши. Обменяне на знания, умения и контакти с останалите членове. Живи срещи с мен и среда, която да те дърпа нагоре. Полезни на нас самите, полезни на народа. Ела в клуба ни. Най-сърдечни благодарности на Дани, Емо, Евгений, Христо, Божо, Борката и Владо. Те са наши лъвове на нашата групировка Клуб Лъв. И специално за членовете на Клуб Лъв ще има най-пикантните моменти от разговора ми с Яна Титова. Продължаваме да правим някакви нетрито разредни сериалчета. Ми просто не знам с каква дума да ги нарекаш, защото те са абсолютно... А защо е това притискане от времето в сериалите? Защото при няма филма... пари? Е, при филма как има? Ако ние нямаме хора на високи постове в държавата, които да разпознаят нашия проблем, като и техен, това нещо никога няма да се промени. А прави ли се качествен сериал? Може ли да видим такъв сериал от, бих казал, висотата на качеството на Доза щастие? Македония Абе... или Сърбия, една от двете страни, хората дават 1% за култура. Ние стигнахме 0,4 или колко? Не знам, но вярвам, че това наистина може да се промени. Просто наистина... Много ми е интересно. Сме. Да, ми е интересно, обаче, твоите роднини какво отношение имаха към твоето евентуално кандидатстване в тогавашния Витис? Те, а... не, те въобще не, не, никакво не знам. Те бяха такива, ма ти. смисъл, Ти сериозно до... ли? Имаш ли го това? Да, те. Понеже нямаме. Ние музиканти нямаме в рода, ама някакси. Беше такова едно. Ти сигурна си, че ще приемат. Аз. Пш, да, мисля. Естествено. питам те, защото според мен много а, от така бъдещите кандидат студенти в надписи до ден днешен ни живяват тези разговори с роднините. Абе, това ли е, не е ли това? По-скоро те да. искат, роднините казват, а ти от ли си, момче? Какво ще правиш там? То и аз това бих им казала в момента. По принцип и аз. Няма да <laughs> те лъжа. Много съжалявам, че <laughs> така. Но някакси да. Нямам... Абе имам наблюдения, всъщност. Не са толкова отблизо, разбира се, защото не съм там, но някакси това, което напоследък ставам свидетел. Добре да няма това. Ама има... аз още по наше време някакси имаше някакви жестоки пропуски там, според мен. И сега не говоря, нали, за а, професора или нещо такова, ми всичките останали съпусващи неща, според мен, са толкова устарели. И някакси. А пък, стига, сега е по мое време. Още, аз още нямах компютър. Да, това беше пред много години. <сък> <сък> Но нямаше, нямахме достъп до цялата информация. сега в момента имаме достъп до всичко, до целия свят. Той ти е така на един клик. Mm -hmm. и Някак ми струва доста странно, нали, нещата да си продължават по-старо. Добре, да ти ми усещаш ли известен парадокс в това нещо? А, също както, нали, всички хора да, да казват да не влизат. Бъдещите студенти в надпис, така и след това те излизат с доста умения. И бих казал, доста реализирани са голяма част от тях. Поне има... в публичното пространство. Виша, аз имам моите резерви. И така, аз мятам, че. И има. Пфф... Сега това е много странно нали да го говоря, припожени, че не съм изгледала всичко в Българския театър и така нататък. Но това разделение, което започна от известно време да се прави между това как в смисъл за театрални актьори и, и, и киноактьори или по-скоро нали, телевизионни, защото в телевизията сега се снимат повече неща, отколкото в българското кино. Някакси... За мен това е малко недопустимо от гледна точка на това, че това е част от една и съща професия. Uh -huh. И това, че примерно в надвис няма обучение за актьорите какво се прави пред камера, така нататък, това също е голям проблем. И също така, струва ми, че българският театър в момента е забил в една много странна посока, която. Много са ми фалшиви повечето хора, много съжалявам да го кажа. Но някакси, особено младите хора, не, защото ги виждам как. Виждам едни хора, които преди да влязат, надвис, ви как се държат, след като влязат и как. Откъде идва това напомпване на някакво самочувствие, при положение, че на сцената аз не виждам абсолютно нищо искрено. И някак всичко е много външно. И на мен, честно казано, не ми, ми е мъчно за това. Какво се дължи, не знам. Не съм го изследвала в детайли, не съм отвътре, за да мога да, нали, да кажа. Обаче, после тези хора, на нали, нищо така, викам някакви хора на кастинги от време на време, нали работя с тях по някакви други проекти, М -м, трудно ми е да, да изкарам нещо. Искрено. И за мен това е притеснително. Маничко тъжно звучи, ако трябва да ами, съм чест. Да, това казвам в смисъл. Тъжно е. А, не, че няма, но тези, които са те са някакво жестоко изключение и някакси тяхната интуиция, като че ли работи. Пък ми се струва, че всичко в изкуството, въобще и световен план върви натам, там, че нях си повече се вглежда в това и повече иска да доближи дори и театъра към към живота и към звученето от живота и някакси хората, които са в салона, да нямат усещане, че през цялото време им се караме. Ами, не, ще говоря с много хора, които ходят на театър. Да. Нали, които отделят, защото сега и билетите станаха доста скъпи. Слава Богу, защото според мен изкуството трябва да струва пари. Абсолютно. А, обаче това казват, нали, ходим, гледаме така и общо заето обобщението им е. Тук винаги ни се карат от сцената. Получаване някакво. М -м. Добре. А, има ли отношение според теб към наистина закостенялостта на самата учебна програма? О, да, да. То това и в училищата е много голям проблем. Въобще, остарялата образователна система е нещо, което според мен много успешно трябва да се вземат мерки. А за Надфис, честно да ти кажа, не знам, аз там дори не знам как да. Да започна някакси. Много. Струва ми се, че тази капсулованост, с която и по наше време я имаше, а, а, не ти. помага въобще. Благодаря ти много, че го казваш, защото аз като студент в надфиз винаги съм се чувствал точно малко тип, като част от някаква секта. Mm -hmm. И също ми правеше впечатление някакси в мои колеги не толкова голям интерес към света, по-скоро чисто и просто а, а, крайно желание. Откъса ти или е да. да ти да успее на всяка цена. Ама какво се случва на, в страната, нали, по света, в континента, някакси беше на заден план и това ме караше да се чувствам много самотно. Това много затваря и много ограничава всеки един актьор, според мен, защото колкото по-голяма общ, обща култура има някой, колкото повече се интересува наистина за това, което, каш, което се случва по света, дори ако ще е само в тетрален аспект или в културен аспект, това на теб ти отваря толкова много възможности смисъл, и неща, които ти можеш реално да приложиш в собствената си работа, а пък а, има едно такова ограничаване, едно вкопчване в това, точно в момента, да се харесаш на професора ти, да се харесаш на случениците, да си най-най-най. <мълт> и после какво става? Завършваш и какво? Излизаш на сцената и казваш реплики. Да, и после и, излизаш от надви взимаш дипломата и изведнъж, ма сега какво правим? Еми, да, никой не те подготвя за това. Аз не казвам, че с ти трябва да да учиш за това, какво да правиш, след като завършиш, но някакси цялата тази обсебеност после много трудно помага на хората да се адаптират към живота, който не винаги ще поднесе да си на сцената и да си толкова ангажиран. И това, че примерно сега чувам, нали, за има. Аз ги разбирам до някаква степен, нали, че а, а, не се разрешава на студентите да имат странични ангажименти от надвис и така нататък. Но тези хора, ако имат някакъв шанс а, в по-млада възраст, това нещо може да им отвори, поне така го виждам не да им отвори вратата Светогледа, за нещо. Да, и някакси да се срещнат и с други хора. Защото аз наистина, за мен е странно, как един преподавател ти преподава 4 години по неговия собствен метод с неговите, нали, как да кажа, Морални и Така, обаче ти после отиваш и се сблъскваш с 10 000 различни човека и ти си всякво. Да. Струва ми, че трябва да е доста по-мобилно цялото нещо и те хора да се срещнат с различен тип преподавател с различен тип работа, като хора, ако щеш, за да може после да са по-подготвени с това, което ги чака в професионален план. Ако щеш. Аз честно да ти кажа, не знам как а, не развих някакви психологически проблеми в поради... А сигурно си развил! Чак на четвърти курс. Първи, втори някак си стисках. Въпросът е, че липсата на каквото и да е свободно време и капсуловането в а, та, а, тази среда ме правеше изключително нещастен. Много мои познати и приятели от тези години са ми казвали, как може това? Ти в понеделник отиваш сутринта и си mm. тръгваш неделя вечерта. В кой друг университет студентите се крият, за да спят вътре в oh, университета, и не за да работят? Това, това да. я съм правил един-два пъти. Ма кому е нужно това? Какво е? Ами ще ти тези четири години не трупаш никакъв житейски опит, реално, който така ли ще е нужен, за да ставаш по-добър актьор? Mm -hmm. И това също е голям проблем. Само лятото и лятото всички са като отвърнати. А, точно същото беше и при мен. Абсолютно. Аз. Първи. Давай, давай да ми изживеем всичко цяло, да, не сме изживяли. Да. Абсурдно е. Да, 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 да. Това е някакъв тотален радикализъм, Яна. Много да. но, ми се ще някакси да се преустановят тези практики. Обаче пък може и да ми кажеш, ти, имаш и наблюдения за, за нещата на Запад. Как се случва там театралното обучение и толкова ли е наистина смазващо от към време консумиране. Ами това, което примерно а, сега в а, това представление, което си говорихме преди да почнем а, излезе, работя с едно момиче, което току-що завърши в а, Central School of Speech and Drama, нали, е първата българка, която всъщност е въобще е приета там. Та по думи също са доста-доста ангажирани, но там много-много ги поощряват за това да имат и други интереси, да се развиват и по други линии, някакси. А, дали ще пишат, дали ще се занимават с режисура и така нататък. И това, което си говорим с теб, имат повече време за живот. Не знам точно как им е организирана самата програма. Интересно е, нали, да, да разберем, защото така. Струва ми се, че доста ги насърчават. Да работят с различни хора и им го осигуряват това. И другото е, имах, имаше нещо много интересно, тя, като ми каза, нали. Как а, ги подготвят за това, какво ще бъде след това. Имат една година, в която а, имат и час, в който ги учат как да се явяват на кастинги дори. Еми, това е много полезно. Супер полезно. Имат а, час по как се казваше, ще... сега забравих точно как се казва, но имат последната година специален част за това интимен... <съща> не знам <съща> точно. Интимна хигиена Ме, ли какво е, ми, е? Не, не, е интимна хигиена. Това е абсолютно част, в който ти като актьор се научаваш как да снимаш интимни сцени. Това е любопитно. Това е супер любопитно, защото смисъл или, или примерно как да обясниш докъде си комфортно самия, ти да разбереш докъде ти е комфортно да стигнеш и ако <съща> не можеш да прекращиш една определена граница, защо? Постоянно работят психолози. Виждаш ли? <съща> За да не изперкат четвърти курс. И всъщност, да, и другото, което много интересно ми беше, работят по някакви супер нови системи, които очевидно действат. Защото, нали, доста хора, които излизат от там, после ги виждаме на, и на големи екрани, изпълнените им са впечатляващи, за това как а, да възприемеш актьорската професия като професия и как да, да, да развиеш техники, от които ти после като Всъщност емоционалността, която трябва да вкараш в героя, да не ти пречи на твоята лична емоционалност. Те неща са uh -huh. две отделни а Мен това ми е супер интересно, uh -huh. защото аз лично нали по някакъв друг начин до сега винаги съм работила и примерно, за мен това и, и, е интересно и според мен трябва да имаме всички как кажа ця, ця, цялата тази палитра от избор. Като актьори. И сами за себе си да разберем, кое, кое действа. Но това, че можеш да спасиш собствените си емоции от тези на героя, на мен, това е стане много интересно, защото така, някакси разграничавайки ги, актьорската професия наистина вече придобива а, идеята на професия. Въпреки че а, всички много се опитват последните години и успяват супер успешно да заличат актьорската професия като такава. И говоря за, примерно, всичките телевизионни продукции, които се снимат, което, mm -hmm. в които аз също участвам като режисьор. И имам някакви така близки наблюдения за това, как актьорският талант не се смята за професия. Mm -hmm. А, в смисъл, всеки може да застане пред камерата. Това не е за наяд. Ако не си ти, някой друг а, ще... Ако не е ти, ще някой друг. И дори да не е професионалист, Списнявам значение, защото хората гледат всичко. Да. Това е факт, че хората гледат всичко, но то, защото някакси ние го позволихме това нещо да се случи. И то сега вече просто е някакси а, така. Даже те предпочитат, защото актьорите имали повече изисквания. Е, 4 години очеред за това. Да, вече, човече. И истината е, че ето и аз съм инвестирал 4 години от живота си за, за това образование и към днешна дата. Отново си задавам въпроса, защо ми беше това нещо, защото къде, къде се оценява това, къде се оценява освен в 20 театъра в страната, а дори там може вече да вземат и хора без образование, не знам. Да, да там, не, не за, за, там вече там не съм толкова навътре, обаче в телевизията и въобще не е смисъл, това за мен е абсолютно безумно. Сега докато си разказваме такива неща от а, м, периодите ни на... Студентство пък ми изниква един много такъв показателен пример за това как да и е 13-та година, първи курс, ми се отвори възможност да снимам в една продукция, главна роля, не знам си какво, Ей, Бога ми направо, ме направиха крив за това, че съм си позволил аз да имам ангажимент различен от академията. Това според теб не е ли изключително порочно? Еми да, аз и това го споменах преди малко, защото някакси ограничавайки по този начин, Той човек може да няма друг шанс. Да. Аз просто... отивах на снимки гузен, естествено, смисъл, така ли е, че отиваш на снимки, защо трябва и, и, и отделно от това, нали да, те, да, да имаш този прешър, някакси се едно създава се едно такова усещане, че всичко е на живот и смърт е не Уху. просто не. Ни и, и за мен, колкото повече някакси един творец има свобода в мислите, толкова по креативен би бил той. Нали, ограничавайки ги те студенти и, и затваряйки ги в а, академията с идеята, че това ви е най-важното и тук сега или ви колим, или нали, ще преуспеете. Ми не, няма, няма такава закономерност. Мисля, свидетели сме на колеги, които и са напускали академията и такова, и после пътя им си продължава и то си продължава доста успешно и много-много по-успешно от а, други, които са били винаги на време и са стояли там по 50 часа. Никой не ти гарантира, че като стоиш там по 20 часа в денонощието, ти после ще излезеш ще бъдеш един страхотен актьор. Според мен да си добър актьор означава да си свободен човек. Много добре го определи. Абсолютно също наблюдение имам дори за някои така нации и, и страни, които... Така, рестриктивно действат върху своето а, народно население и по този начин не правят и добри образци в mm. изкуството. Но, нека се върнем, ако искаш малко по-назад, в твоя момент, нали, с надпис. Коя година го завършваш? О, 2007. И 2007. Да. Каква беше реалността тогава? Ем, честно ти кажа, аз бях от а, така късметлиите тогава, защото по наше време ние нямахме те свободни сцени, които ги има в момента. А, това да си правиш собствени проекти не беше тогава, въобще. Дори не беше. В смисъл, то не беше модерно, но ти нямаше къде да се изявиш, а, дори са, да се нямаше по телевизията? Нямаше. А, тогава точно като завърших аз. Uh, започна тази новата вълна на uh, Българското кино, в което uh, за първи път мисля, че бяха одобрени тези нискобюджетни филми, изведнъж седем филма uh, нискобюджетни, но се снимаха. И аз пък имах щасство, нали, да участвам в някой от тях. И м просто тогава се отпуши това с киното, то после пък си се запуши и така нататък. Нали. Но, поне, но поне вече остана тази практика, че има и такива филми? Нали. И, и като че ли там аз доста, как да кажа, в смисъл, за мен това беше нещо супер ново. Разбира се, никой не ни беше подготвил за това. А, никой не те готви за това, че има дубли. В смисъл, ти просто не знаеш как функционира да. този свят. Той е страшно различен. Какво и, ми обясняваш? И, общо, взето е да. така, нали, като някакво такова гърво, като се оглеждаш и гледаш се хванеш там да но да имаш някаква интуиция, нали, актьорска, и това е. Но сега моят първи филм беше Сивайо Христов и пфф, за мен това е там е много бързо, ускорен курс получих по кино. В пясъка, ако не се Стъпки учи. В пясъка. Да. И това беше, смисъл, ако не беше, той, може би, аз нямаше така да се запаля по киното, защото те е абсолютно невероятен и... и много бързо ми предаде занаята. Просто. Потвърждавам абсолютно твоите думи, защото когато снимах за първи път, в първия момент, в който видях камери и е, такива осветления, каквито има тук в момента, не гълтане на граматика, аз направо текста си забравих. И всичко ми беше някакво такова роботизирано. Аре, сега пред камера, не изглежда толкова трагично, но вътрешно в себе си направо крещях. Викам си, Боже мили, какво е това нещо тук около мен. И да. не бях готов за сбъдването на една такава моя а, мечта. Да, особено ако се намираш, нали, в някаква централна роля и така нататък и сега в смисъл, разбира се, че това е роля на режисьора, да си даде сметка, че този човек няма опит и така нататък. Не, не всеки режисьор работи по този метод. Каквото и си говорим, mm -hmm. всеки си има някакви начини. И има моменти в повечето, в които актьора трябва да се оправя сам, и той трябва да може да се оправя сам. И това, примерно, като препоръка към академията, Нека тези, актьори да имате кино. Защо? Защо няма? Нека да има. Знаеш, аз помня преди 7-8 години, нали, като съм бил студент, имаше някакви часове, ама те бяха много. Как да не, кажат, не, чакай сега. Аз съм карала те, не, не, Те бяха теоретични и някакси бяха. Това пускаха по... една камера на един зелен екран, обаче ние продължавахме да играем театър пред камерата. Много добре и доб добре, да, вице, да. Да, се го да. Сещам се за един момент от стъпки в пясъка, ама ти ще ми кажеш дали е от. От този филм. Имаш ли момент, в който напръскаше с парфюм? Да, да, да. Един персонаж, да, и му На Иван каза Бърнев. Да, да си мислиш за мен. Да. е, това в момента ми излезе. Това беше първата сцена, която съм снимала в живота си. Стига бе, човек! Ме да. ти супер а... автентична там! С колко съм добре? Много <рък> е! <рък> <рък> Всичко е заради Ивайло Христов. И Иван <рък> Бърнев, защото той като застане срещу теб и ти нямах си. Аз си помням на кастинга, като ходих и бях толкова викам, не е ужаса, ще умра тук Иван Бърнев, Ивайло Христов, край. И си да... те ми дадоха, нали да си погледнат текст. Аз си го знаех, слава Богу. И аз си седя и се аз... не, обаче само си поглеждам към ръката. Не, ръката ми прави така. Те листи треперят, нали, като някакво ветрило. обаче аз му как, не, няма нямам проблем, всичко е наред. Oh. <съква> е наред. Но беше готино. Беше уникално, всъщност. Да, да. Добре, стъпки в пясъка излиза. Потръгва ли веднага аз тръгнах кинокариерата? тръгнах кинокариерата, тръгна и спря, но аз веднага като завърших, имах късмета да отида в младежкия театър, а, там играх в един мюзикъл и след това веднага 33. сестри. Те се случваха едновременно тези неща. 33 стъпки в пясъка и оттам тата какво правиш? Като си е работил с наистина едни от най-големите имена в България, после беше много трудно. Uh -huh. Въобще да се върнеш към някакви други представления, които не Абивал А била ли си част от щатен театър? Е, да, да, в младежкия. Младежки и после си в народния. В, груп, в трупата. Да. Бях в трупата ми, че три години изкарах Да, към три години. Uh -huh. Ама някак си в един момент просто ми писна, честно казано. Не е жестоки. Се, в смысла, просто не се правеха нещата, които аз така вярвах, че трябва един актьор да прави. Прекалено много ми станаха през в които много ми се губише смисъла. Въобще за, за актьорската професия, въобще това, нали, какво е театъра. Защото за мен. Театъра е 33 сести. Театъра е полет над куковиче гнездо. Театъра е нещо много, много възвишено, много сакрално, което аз, в смисъл, от първия ден, в който стъпих на сцената в Пловдив, в, в, в тази малка школата. театрална школа, mm -hmm. така го възприемах някакси. И така ни учеше Владо Николов, който беше ам, режисьор, който водеше школата и някакси с много голямо уважение. Това е в един момент, като отидеш в професионални театър виждаш, че то просто ти си там като... Да, ти си на работа. Мисъл и си дължен да изпълняваш разпределенията. Ох, това е доста рестриктивно за, за артиста. Да, да. Мисъл... Той е малко като офис джоб направо. Ми в един момент се превръща, защото някак си осъзнаваш нали, колко всъщност ролята на актьора може хем да бъде много възвишена, хем нищо такова да няма и просто да си един, О, просто още един човек на сцената. Е, да, да, ама това реално не е български прецедент и, и на запад има трупи в театрите, нали така? Е, ми, в Англия няма трупи. Няма ли? Не. Всеки си избира какво да играе. А, избира ли? си. Не, ти се явяваш на кастинг. Да. Те те избират. Те те избират. Да, така. В Англия да, представлените играят по месец и половина всеки ден. Едно а... и също. Едно и също. Нали, в един театър се играе едно представление, едно и също имаш две матинета в седмицата, друг... И реално играеш. Там по колко се пада? Седем плюс. Имаш май един почивен ден. 6 плюс 2 е 8. 8 пъти играеш на, на седмица, едно и също. Повечето пъти винаги за главните роли има и дубльори, които стоят на стендбай М -м -м. или имат един ден в седмицата, в който играят а, и се бориш за тези роли. Аз съм чел някои интервюта на български актьори, които пък си говорили с чуждо, чуждестранни М -м -м. актьори, които пък винаги се чудили как българските как? актьори се умяват да играят да. 15 представления да. в Две седмици. Ами както за нас, това е различно, така и за тях. Това е, е така, защото те наистина, те си влизат в, как да кажа, този коловоз в тази роля. И ти знаеш, тази роля я правя за тези два месеца, нали, един месец репетиция и така. И след това следващото. Или нищо. Е, не е ли по-удобно така? Така, удобно от гледна точка на това, че ти можеш да а, а, разпределиш ангажиментите си. Това говорим за хора, които имат много ангажименти, но от друга страна, тая неизвестност, която. И я имаш след това, тя си остава. Но пък шанса да играеш главна роля в едно представление, после да бъдеш забелязан с за други неща, е много голям също така. Там пазар е огромен, естествено, какво си говорим, но е много отворени към Америка. Ако направиш добро представление, то отиде на Бродуей или пък те забележат за някакъв голям филм, смисъл, те неща реално си се случват. И mm -hmm. някакси, къ... имаш там кариерното развитие доста по-различно от... от това в България. Oh. От там буквално небето ти е граница. Да. А, ако можем да така разграничим театралната а, улица или там бих казал общност, нали, Бродуей от тази в Англия, West End, можем М -м. ли да направим някаква съпоставка между двете? Нямам представа. Така ли? Ми трябва да питаш Алек. Той знае и двете. Но да. игра също в едно представление в Англия, завърши в Америка, така че някакси той може би по-добре. Аз не съм стъпвал в Америка, mm -hmm. тъй че нямам никакви наблюдения за това, но мисля, че мелачката в Америка е още по-голяма. Поне се това, сигурност. което Алек, защото Алек все пак снима и доста нали, ам, такива холивудски филми, само че през. Анг през Англия и каза, че до тези роли в Америка не би могъл да стигне. А относно безработицата на актьорите в чужбина, пак ли е по същия Молиш, начин актьорите да Актьорите играят... в чужбина, те знаят, че uh -huh. няма как да са на щат, защото няма такова нещо. Да. И така че те са доста ориентирани друго. да да работят и нещо друго, докато нали, кариерата им вече не стигне в момент, в който правиш само това. М -м, така че, аз това ти казах, те още от университета ги подготвят за това. Даже за Холивуд съм чувал, че половината актьори и те си ходят бармани и сервитьори. Еми, те ходят и на много кастинги също. Те продължават да ходят на кастинги, защото, сега, каквото и си говорим, не винаги си подходящ за, за всяка роля. Ако не те поканят, дори големите актьори, които ги гледаме по златните глобуси и така нататък, те също ходят на кастинги за дадени роли. Да, да. Добре, добре. Как се случиха нещата при теб след Стъпки в пясъка? За сне още един-два филма. Ако не се да, лъжи. да заснех лов на дребни хищници и кецове. И всичко uh -huh. това беше гордо едновременно. Uh -huh. Uh -huh. Да. И след това спря. Yeah. <laughs> <laughs> да, така ли? Да. Мането. има нещо много интересно. Сега и за 33 взех награда за, за изгряща звезда Обава и века мога... сега, нали, сигурно ще има някакви долу вълнуващи... Не, нямаш никакви предложения. И не, това, е, как е и, не ми говорили сме си с някакви колеги, че има някакво проклятие на те награди, особено за дебют, че след това, примерно, една-две години нищо не правиш. Еми, възможно е, съм срещал много хора, които ми казват: О, аз исках те поканя. Не, това много мразя. Аз исках те поканя за една роля, ама ти сигурно си новозета. Или боже другото, мили. което беше, те бяха ме искали за две неща. Главни роли. Обаче това дори не беше стигнало до мен, защото в театъра бях казали, че репетирам нон-стоп. И не мога да ме пуснат. Менех, с това не били. ли трябвало да е мое решение? А, така че да, имаме някакви такива уж заявки, обаче до мен запитванията не стигнаха. Тъй, че да, и в един момент, нали, след тези неща, аз проживих си играя пианистка в Красавицата из Вяра. Не знам си каква роля там. И имах много голяма съпротива към начина, по който някои от представленията се правиха. В младежки. Да и в един момент нещо аз много, много, много страдах и, и говорих с майка ми всеки ден по телефона и такова тя казва е, да ви ми театъра, нали, като ти е толкова, в смисъл, какво ми ревеш всеки ден, просто напускай. И, а на мен дори ми беше минала там. <съкък> и, и, след това си кам как ще напусна, това беше всичко, за което мечтаях, какво ще правя, какво ще правя, няма то, няма къде е тя. Обаче реших, че окей, да, напускам и какво ще е става, защото, защото го усетих. Момента беше много странен. То беше или, или приемаш, защото това е действителност, каквото и да си говорим, това е, или приемаш да си част тази е действителност и по някакъв начин обаче приемайки го, ти се разделяш с някаква част от собствените си мещи и от собствения си барометър вътре, който ти казва абе не е това, не е това, просто не е това. А, но приемайки го, си кажеш край и това някаква част имах чувство, че се едно от мен самата ще си... Точно тази най-вълнуваща част, нали просто ще се разделя с нея. И в един момент си казвам, добре, сега това няма ли да ме прави не, точно така поредния човек, който не е щастлив от работата си, въпреки че е точно това, за което си мечтаял да работиш. Но си казах, не, аз вярвам, че тази работа има и, и друг, друг, аспект. Друг и прочет. друго, друго нещо. И просто напуснах. И беше много странно, че аз напуснах. И няколко при седмици след това а, нещо просто се, Сашо Морф разбра за това, защото се видяхме. Аз бях снимал в един късометражен филм на дъщеря му. Uh -huh. И той ви каза, гледах филмът много симпатично, така, така, нещо какво. Не знам как тръгна разговора, но да, аз му казах, че вече не съм в младежкия. И след няколко дни той ми се обая и каза, така не тук за една роля в. Малка роля, ма. Коя беше а, на, на Кенди в полет на Куковича гнездо. Абе, знаех си, че съм те гледал и там. Аз имам страхотна история точно с това представление. Това е първото представление, което съм гледал в Народния театър. В живота си. В едно да. идване като... Ученик от отварна в София. Не, може би, аз после пък като напуснах народния, вече не играех. Така че. Но някъде около 2011. може би. Аз съм била. Ти си била. Да. Е, и ти си ми въздействал на този катарзис, който преживях тогава, казвам ти, това ще го помня цял живот. Няма да го помниш. Не, не моята роля. Това представление наистина, особено това да е първото нещо, което гледаш в народния театър, Аз не можех да си кажа името бе Я. Буквално, наистина толкова бях в. Помня, ходя по стария разбит граф и просто съм в някаква такава паралелна реалност. Да, която ти не можеш да разбереш. Аз бях така с хъшове, защото пък при мен това беше. Абсолютно. Какво да кажа, не знам. После играх в хъшове, нали, такива много малки роли. Просто но си. Беше толкова. Защото Сашо Морфов има такава аура, нали. Всичките актьори. И за мен това ми е много странно сега всичко, което се случи така последните години, защото този човек, той ги обединяваше. И това при това го бях виждала нали, с професора Зарян. Но и Сашо. И, и тогава, нали, там почвам, анализирайки се, си давам сметка, режисьора е всичко. Да. Как едни актьори могат да играят толкова добре при един, при други, нали? И, и, и отношението им към представлението беше тотално различно. И някакси Супер магично и точно това, което би трябвало да бъде театъра, нали, за мен. Какво се случва сега с този български гений? Той в Русия ли само поставя? Ами не, той също си има, не, той в Румъния поставяше по едно време, мисля, че в Грузия и така нататък, мисля, той си има ангажименти, да. така да се каже, но. Но на местна почва. Не, не знам. Не може ли нещо да се случи с някой друг театър? Сигурно е възможно, народ. но мисля, че да разочарованието му в момента е доста голямо. От Народния театър или от българската действителност като от всичко. цяло? Да. И въобще от а, нашите. Как да кажа? От нашата гилдия, защото. какво, показахме? Че сме с. А, който ни угодно. Е, И... не ние. Но да, да, да. да. Най-лошото най е, че гилдията е изключително малка. И... Ами То според мен няма и гилдия в България, защото за да има гилдия, това означава, че има някаква приемственост и някаква заедност. В България при българските актьори това го няма. И, и това е много жалко, защото това, което си говорихме преди малко за как на актьорската професия не се гледа като занят, ние много помогнахме самите актьори за това, защото ние не се поддържаме. Ние не успяхме Тука да си извоюваме а, нормална заплата, хонорари и така нататък и когато. Едни хора виждат, че ние не се поддържаме, те се възползват от това. Ще искам да ти кажа: че всичките други гилди, са наистина гилди, особено в киното: Оператори, осветители, даже, даже режисьорите нямат такава гилдия, когато имат операторите, осветителите и им се възхищавам за това. Превозвачи или земеделци да вземеш и те са гилди, а, да, са с гилдии и редовно се Ами Да, имат, и обаче са единни в това. А ние това какво сме, да кажа, да. а ела тук за 100 лева, не няма да дойда. Окей. Okay. Идва другия. При това сме говорили, нали? Дайте да се объединим. И дайте да не приемаме, Обаче, така. Ей, какво да правим? Играем и си. И, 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 те, и, те, и те точно това използват. Ние ще направим известен. Ние ти плащаме много, но ще направим известен. <laughs> а, Само, че аз това, че съм известен, нали? Какво? какво? Отиваш и магазинът ти иска пари за хляба. Добре, окей, okay, имаш някакви привилегии, но то, това е много, как да кажа, това е много а, преходно. Преходно, обаче, пък уме е да погалва егото на актьора. И, и да. точно така да му даде Ама ако е това е, послание. Ако актьора е едно его, е гът и актьора. Да. В смисъл, че това е всъщност, което най-много пречи на актьорите, да са добри актьори, е точно егото и а пък също време без его не става тази професия. Ами, не смысла... знам дали не става. Не, не. Аз вече почнах да познавам: слава Бог, съм се обградила от хора, при които става, mm -hmm. слава Богу, и успяват и си вървят по собствения път с а, всичките борби, които а, имат, защото не е лесно да устоиш на цялото това изкушение, и не е лесно да запазиш себе си в една такава супер токсична среда. Сред а, колеги, които, а, нали, уж са с теб и после ти забиват. Наистина, защото ние ако не сме едини, няма как да се получи това нещо. Освен това, а, нали имаше едни опити в България за така наречените агенти, което също се провали жестоко. Поради. Е. Малък пазар или. Не, просто поради това, че никой няма. Как да кажа, никой няма изгода от това. И почнаха да се заобикалят. Да заобикалят се едно. Нали? Да, все едно агента да забикалят, или пръв да работят с други таланти, или не знам си какво е, в един момент това нещо цялото замря. И нямаш никой, няма никой, който реално да ти, как да кажа, да отговаря за твоите интереси. Аз преди малко под его визирам просто чувството на, на увереност през сцена и когато се захванеш с работен процес, а не да си някакъв егоцентричен да, да. маняк, нали, себичен до мозъка на костите си. Нямах. Нямах предвид това. Много дълга тема е по принцип. Много. И се радвам, че горе-долу така на, на една вълна в размишленията. Аз самият не съм част от театралния процес в България. М -м. Именно защото не само, че нали, нещата не ми се получиха така, както ги виждах, а и наистина усетих това, м което и ти и ти назова преди малко. А, смея да твърдя, дори може да се каже като нещо. М изключително ниско като, като вибрация. Да. И такива предателства също се случиха и, и при мен, нали? И спортвания, пък какво не съм правил, еди, какво се mm. еди, си на директора. И, и така, някакси ми в момента явно по-комфортно да си каня хора и си говоря в мазе. И... <съща> <съща> да, обаче си е твое. Да. Това е, нали, което аз и затова и после напуснах и народния, защото просто имах нужда някакси самата аз за себе си да се центрирам. Освен това, вече се бях запознала с Алек и някакси много ми се отвори а, усещането за това, че в смисля, освен това да си актьор в България, има и свят. А пък аз никога не съм искала да живея извън България и така нататък. Никога... Аз просто си да съм актриса в България. Това, това, ми беше мечтата и в един момент някакси той така като ми отвори очите се едно и си казвам окей, аз ако сега не пробвам, и ако сега някак си не успее да си разширя кръгозора, кога? В какво се изрази пробването? Вие а, отивате директно да живете в, Лонг. в Англия. Да. Ма пробваш като какво там? Ами като актриса. М -м -м. Да. Аз така започнах, имах някакъв доста голям агент. Приспознати стана цялото нещо. М, който обаче, честно ти кажа, не, нямах супер много кастинги през него. Той не се грижи много <laughs> no, за мен и в един момент така това малко си ме депресира, но пък започнах да пиша и това беше много приятно всъщност, защото започнах да пиша сценарии, uh -huh. а, защото в един момент един от тези сценарии реших да го снимам като режисьор и това всъщност пък ето, че ме доведе до нали, професията в момента, която... Мога да кажа, да. че ако е трябвало да извървя целият този път за да стигна до това, е супер. Тоест отклонението, То е да е, отклонението от актьорската професия и завиването към режисьорската такава започна първо с а, така желание за сценарии. Да, да, да. да. А, как се пише един филмов сценарий. Аз имам опит с това yeah. да пиша сценарий за видеоклип в YouTube, което yeah. не е същото е също. със сигурност. Еми, не знам. Аз първо, първо първият сценарий, който написах, беше всъщност... Аз още го имам, де. Той е в Чикмеджето". Един сценарий ром... за романтичен филм, защото тогава пък в България много не се правиха такива. И аз много исках да играя такава роля и си викам, аз ще си го напиша сама. За себе Не, си. Аз не знае как та. е, да, нали? yeah. аз главната роля, цъка-цъка. И то станах супер сладък. Той е за нас сладкарница, така че, слава Богу, нали, трябва да е сладък. Беше сладък, е сладък. И. Фидбек беше доста добър, някакси. А то се реализира със... това нещо? Не, не, още. Не, просто са го чели някакви хора. И. Не, защото аз винаги съм се притеснявала особено да пиша, понеже много. така се чувствах много посредствена. И никога не съм имала. А... Увереността. И кога я предоби тогава? Не знам дали съм я предобила. Е, хайде се. Не, аз всеки път, когато започвам нещо ново, аз се треса. Аз не знам дали ще успея, и си, защото всеки път си мисля, че това е one-off. Аз добре, окей, okay, тук се получи, обаче смисълът откъде си сигурен, че ще се получи следващия път, нали? И почнах с кратки. Почнах да пиша кратки, всъщност. Сценарии за късометражни филми, кратки истории, чувам нещо, изведнъж ми хрумва идея, написвам я. А, и всъщност какво, аз как, как, как разбра? Аз почнах да пиша сценарии по тези сценарии, които имах. А, в смисъл, чисто както бяха оформени, а, това, което съм снимала като актриса. Добре, нямаш ли някакви курсове или да знам, да станеш? писател не, на Не, не, защото аз не съм имала амбиция. Да. Аз си ги пишех за себе си. Ако на някой нещо му хареса такова, и после реших, че един ще си го снимам. И някакси така тръгнаха нещата и, и в момента виждах, че се получава по някакъв начин. И не исках да. Абе честно да ти кажа, в момент си казвам, аз ако почна да следвам някакви правила и е такова, да не взема да си изгубя собственото усещане за това. Аз не искам да се съобразявам с правила. Аз искам да си го пиша както на мен ми е. Кефа. На мен не ме интересува колко човек ще го харесат. И казвам, пиша си го как си го чувствам, пък. Много интересно, че аз имам някакво усещане за ритъм, според мен. Mm -hmm. То си е малко от... като партитура. Да, от да. музиканта, от това, онова, нали, но някак се усещам, усещам от какво трябва да се лиша, успявам да чувам, нали, другото мнение и, и успявам да си взимам това, което ми е нужно. Никога не съм била, как да кажа, е сега, ако някой ми каже нещо, оле, трябва да го направя. Не, аз знам точно кое ми трябва, не знам как става. Това е някаква интуиция, нямам представа. Според мен се казва есенциализъм. <сък> да умееш наистина да, <сък> да се стремиш към есенциалното и същественото. Да, да, и да знаеш кое е за теб, защото сега за теб може да е тотално различно. Нали? Същата история. И Вярно така ли... започна всъщност. да Даже дия ли... Диада беше късометражен. Ох, чакай, че трябва да си поговорим и за филмите, ама последен въпрос преди това. Вярно ли, че в момента има, смея да твърдя, така както съм чувал, едно птиченце ми каза, глад за сценаристи в България. Има. И проблемът с сценария е сериозен. Има, има. Да. Има. И имам чувството, че и част от зрителите го усещат в тези неща, Ими, Възможно които... е, възможно е. Някакси то, виж как стане, че повечето режисьори нали, повече от режисьори си пишат и сами сценариите. И Щото... това не е случайно, да. но защото някак си тогава толкова добре познаваш тази история, когато нали, тя минала и през ръцете ти, и, си и си през сърцето ти, че някак си... Да. Защото актьори много, според мен, даже има а... доста повече от нужното. Ама не е същото с сценаристите и режисьорите. Не, не. Да. Не знам на какво се дължи. Може би липса на интерес към самото поприще, знам ли? Да, да, възможно е, въпреки че е толкова интересно, Леле. Аз ако можех само да стоя да си пиша. Ама аз не мога, самата аз не мога, нали? Защото в един момент имам нужда от екшена, mm -hmm. от това да си застана зад камерата и да си го дирижирам цялото нещо. Да Добре. си го създам. Дай да поговорим малко и за твоите ленти. За мен това е едно от най-социалното кино в последните години в България, на което аз съм ставал свидетел. Твоя дебют като режисьор е до за щастие <сък> при няколко години страхотен, фамозен филм. Наистина, това, нямаше как да, да ти спестят четките, защото аз съм гледал. Тук се една <съкъл> в гърлото. И чести ти просто, че обръщаш внимание на а, такива теми табута. А, как съумяваш умяваш наистина, такава тема да Доразвиеш и до комерциален продукт. Mm -hmm. Да, това е много як въпрос. Не съм го казал. Защото. Го <съща> Добре. Защото. А, това беше особено с доза щастие. Ма той с дяда беше така. С доза щастие, а, понеже, ли нали, така, знаеше се горе-долу за какво е филма, нали, той е по книга, книгата си беше обществено достъпна и така нататък. И тогава, понеже ми е първи филм. Никой не знаеше какво да очаква. Тогава бяхме срещнали доста голям отпор от нали, наши колеги, които казваха, защото ние, ние винаги сме имали амбиции за този филм да стигне до хората, защото аз някакси смятам, че изкуството е за да го споделяш. Нали, моето, моето усещане като творец е такава. А, естествено, че е страшно, нали, колкото повече хора гледат филм, толкова повече мнения. Или колкото повече хора станат свидетели на това, което правиш, толкова повече. И толкова повече недоброжелатели. е Да, и така да. нататък, но това е част от това, което правим. Нали, аз съм си го приела много отдавна и в един момент просто спря да ми пукане това, което ти казвам на мен. Просто наистина ми супер много се надявам филма да е продукт, който хората да припознаят, да остане в тях, да мислят за него, нещо да промени в тях. И това винаги са ми намеренията и някакси надеждите. Обаче това никога не определя начина по който аз подхожам към филма, начина по който го снимам, начина по който цено си, си казва, ще обслужа публиката и тук нали ще направя това, а тук ще направя смешка, не, не, филмът е такъв какъвто е и ако той такъв какъвто е, успее да кореспондира с публиката, супер, ако не аз знам, че съм направила най-доброто, на което съм способна в момента и съм го разказвала точно така, както съм искала. И слава Бог, не съм имала проценти, които да ми го осигурят. Това, защото при нас и парите са много голям фактор нали, за това да реализираш идеите си като режисьор по начина по който искаш. То, то е свързано yeah. и с това. Но, примерно, имаше много хора, които ни казаха, няма как с такъв тежък филм а, да имате нали, добър бокс офис. Стойте, Стой, гледай. Да. И това е вечният спор. Дали фестивалното кино може да бъде и зрителско кино? Еми да, може. Въпреки, че до за щастие нямаше големи фестивали, но пък Диада в момента има големи фестивали, има големи награди от фестивали а, и въпреки това все още е в кината, все още се гледа и то с доста в смисъл а, така, как да кажа, <съща> набор зрители всяка седмица. И, и стана някакъв, смисъл, хит и сред младите хора, и въобще, и не само, защото всъщност се заговори за една тема, която също по някакъв начин е нали, темата, но тя не е една. В диада. Не първо е за доза щастие. Да, да и но това до беше диада. с доза щастие. Наистина едва ли не е феномен за това, че драматичен филм може да направи такъв бокс офис. Тоест, можем да кажем, че ти се умяваш да се себе изразиш, без непременно да влизаш в някакви шаблони и да. форми, само за да задоволиш зрителя и той да може да дойде mm -hmm. да те. Да, гледа. Аз, аз, аз не мисля, че на зрителя трябва да има е комфортно през цялото време, докато гледа един филм. Аз мятам, че зрителя трябва да бъде ангажиран с това, което гледа и от тази гледна точка. Аз го правя така, както бих искала аз да го гледам. Но До... се окаже и други хора явно искат да го гледат така. И то за щастие не беше ли най гледания филм на света? Да, за, тогава, за 2019, 19, да. 2019. Да. Колко зрители посетихме? Над 100 хиляди. Най-гледаният е български филм. Български. Да да, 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 да. Това е наистина. Смея да твърдя много сериозно. Да. А... Еми, за начина по който, да, българското... въобще киното, защото между другото, след COVID доста спадна. А, въобще а, зрителския поток в кината като цяло и холивудските филми също страдат. Имаше някаква жесток спад. Но нещата се променят. Много стриминг платформи има, много неща. Нали, хората вече предпочитат си вкъщи да си гледат филми, но въпреки това а, просто индустрията се развива по други начини и ние трябва да можем да да я следваме да. по някакъв начин. При сюжета на доза щастие, припомням, зрителите, ако така не са го гледали, да поясним, става дума наистина за наркозависим персонаж. И да. много ми е любопитно, тъй като най-големите актьори в Холивуд се потапят изцяло в среда близка до тази в кинолентата. Да кажем, всички знаят пословичния пример за това, как Робърт Дениро, преди шофьор на такси, е карал такси. Какъв беше случаят с Доза щастие и вземаше ли някои наркотици за да се преживее? Оле, слава Богу, не. С Доза щастие и с двата ми филма, главните ми актриси бяха подложени на няма да кажа терор, но интензивна работа Месеци наред с мен. А, в доза щастие с Валя Валентина Королева играе главната роля. И там особеното е, че в нашата историята на филма става въпрос за една жена, която попада нали, в тази зависимост. А, тя има дете. И това е по истински случай. Точно. Истинското дете от историята е Валентина Королева, Точно, която така. изигра майка си. Да. Така че от тази точка подготовката при нея е започнала от много рана детска тя е възраст. Тя подготовка, направо. Да, там имаше обаче много голям проблем, че тя в един момент просто... М тя, тя първо... Значи, аз ще кажа, с Валя се познаваме... Това е интересно. С Валя се познаваме от много време. Ние се запознахме така по неволя и станахме съквартирантки по неволя. Да, така. Браво. Да, защото нашите мъже... Нейния не, Александър, и емо Александър, а, са много близки приятели от втори клас. Техните майки са много, много. И те всъщност са много добри приятели. В момента в който ние решихме да се местим в Англия, те двамата Сашо беше много щастлив, а, че Алек иде в Англия. Как хайде да живеем заедно? А четири? Да. Това е амбициозно. И ние бяхме, в смисъл. Те бяха млади. Да. Аз не такова. Но факт да покрай тях, нали? А, ми, да, защото а, какво нямахме деца? Що не? И всъщност, а, а, така, взехме това решение, обаче аз трябваше да се запозная с Валя, нали? Да видя все пак с кого ще живея. Аз бях малко тегава. Мисля, аз бях някаква много такава... А, тя валя, също си оказва, това, че в началото малко. <към> Ние не бяхме близки от самото начало. Трудно. Точно до за щастие, или въобще по-скоро книгата, ни... книгата много ни събра, защото когато аз прочетох книгата, разбрах това момиче през какво е минало. И някакси много неща ми станаха ясни за нея. Защото ти като виж Валя, тя е най-усмихнатия, лъчезарен човек и от време А тя не знаеш нищо. Аз искам да съм актриса. Ма тя нито знае кой е Робър Ни... Дени... смисъл, примерно, ще ти да. говориш при това. Нито знае кой е Робър Денир, нито знае какво филми не е гледала. Някакви такива мюзикълчета, някакви Дисни, някакви... Искам, че искаш да си актриса. Ма ми аз не помня и мен, аз съм такова, Вико, майко, какво става тук? Пък аз нали вече, защото съм на голямата актриса. Да да, <laughs> да, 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 <laughs> uh, но истината е, че пък Валя от първия път влезе в uh, тя влезе в Urban Academy в Лондон, uh, която е една от най-големите академии за мюзикъл. И те приеха от в Смисля, влезе от първия път и това, е, <laughs> това не се случва просто. Стига, човек без надпис да успее, не <laughs> да. повярвам. Как е възможно това? <laughs> да. И всъщност, така да е, тогава се видяхме и аз, за да я опозная вкуса, нали, я питам, а, примерно ти, що ми искаш да ставаш актриса? Пък тя, нали, балерина, завършила балетното и аз така бях, бе, всичките явно певици, балерини, танцорки искат да стават актриси. Не, но но с много голямо пренебрежение се отнеска, не вътрешно, но то явно ми е лечало, защото тя го е усетила. И казвам ли, кажи ми някаква роля, нещо, което искаш да изиграеш. Очаквам сега, примерно, да кажа Нора Стъклен. Не, някакви такива неща. Да, да добре. Към... И тя какво ти казва? И аз искам да изиграя майка ми във филм за живота й. Мале, тя ти го е поднесла на Не, тя, на тя, тя просто го и аз. ми Мия. Е майка ти. И ми, не, тя имаше много тежка съдба, такова. Ма нищо не ми казваш, виж, И аз да, окей. Okay. И после от време на време подмята, а ти като виж тя как го подмята това. И казва, е тя майка ми, защото беше на, на 10 години. Малите. И тя като говори така леко и ти си кажеш, то сигурно не и, е. И изведнъж излиза тази книга. И аз точно се връщам от Лондон в България. За рождение ден е на 26 януари много ясно си спомням датата, защото на следващия ден на Алек Майк му имаше рожден ден. Съдбовна дата, смисъл. Ние лети аз чете книга и, и просто така. Ня... В момента, в който кацна самолет, аз се обаях на Майка и на Валя и, и как си, направя филм. Аз дори, мисля, никога не ми е било това намерение или нещо и не съм им, имала идея да имам кариера в... <сълът> а, просто... Не, сценария на, на Диада вече беше написан Ама някак сега винаги съм си мисля, че Диада ще бъде първия ми филм. Разбираш, никога а, той съм... мина втори. Той мина втори. И, и казвам, аз просто искам да направим филм по, по, книгата. И тя каза, а, е, точно днеска някой ме пита, що не да направиш филм, значи това е знак, правим го. Това ми каза Весто, нали? И оттам нататък. От, там нататък. От оттам нататък, искаш ли От там нататък, нататък, на 26 октомври, ние снимахме първия снимачен на а... Това колко дни по-късно е? Три дни по-късно? Е, колко дни? Не, не, ама няколко мес... 9 месеца, девет месеца по-късно. Добре, де, откъде се намери финансиране? Нищо не се намери, бе, ние нямахме никакви пари. А, какво така на добра воля? смисъл с пестени? Е, не, имахме, имахме много малко пари от ини наши приятели, които повярваха нали, в проекта и така нататък, защото пък стана, аз почнах да пиша сценария и той много бързо се написа, редактира и така нататък. И в един момент беше такова, правим ли го, не го, правим, ако го правим, трябва да стане в България. пък ние тогава точно. А, я трябваше да почва там училище, там почват по-рано. Тя беше на 4, на 3 нещо. Ще става на 4. Mm -hmm. Беше приятел в много хубаво е училище. Да, поясни, да, да дъщеряни. И всъщност ние решихме, окей, оставаме и го правим. И, и трябваше да имаме екстериор 20 дни за да хванем, защото трябваше да хванем всички сезони, защото аз се на риската писала, писала, олисала. <laughs> <Се> <laughs> Не, бях, бяха много важни четирите сезона, защото те, но, те кореспондират за всички състояния, които нали, самата героиня преминава във филма. А, така, една своеобразна година се едно се затваря. И всъщност тогава бяха на 26 и 27 октомври, бяха, така да се каже, есенните ни дни. И разбира се, то нямаше почти есен. Събирахме едни листа в човали, пък ги разпръсвахме. Чук, аз съм изключително впечатлен как може да помниш до такава подробност. Не мога да не помня. Дати. Значи аз всякакви неща не помня, но не там. С... Това беше много важно с датите. Имаше някакви много странни неща с тези дати около всички. И около двата филма, еми, помня ги, защото беше много съдбовно това. И някакси не, да, не мога да ги забравя. Беше много вълнуващо, всъщност. И тези два дни, и през това цялото време, нали, Алек и Ники търсиха финансиране, търсиха. А, защото целият филм е направен с частни средства. Нямам Нямаме... И трябва да ти кажа, въобще не му личи. Е, как Просто. му личи той, да лайн, това му е. бюджета му е 2 милиона. Всъщност. Вау. Oh, wow. Ето да, защо ма не, е му всички ли? са в кеш или нещо. Да, всъщност филма е скъп, той не е направен на 2 лева. А в, как, в какво смисъл? Ами не, има... има... <съкълзи> Консерви. Откъде не знам. Ще не всичко е в кеш. Да, сами, не си, е. не е, примерно, храна, която... Това е много голямо перо от бюджета. гориво. Примерно, така ми, е техника. имахме много... Наркотици. Не се снима филм за наркотици. Сефизол. Да, да. метадон поне осигуриха. Какво <сък> <сък> Да. Добре. Така че всичко това беше, как да кажа, с много партньори, много самишленици. Готино, готино. То, реално погледнато, причината да те поканя е последната ти лента дядът ти. Все още тя е по, да? по кината. Много любопитен факт е това, че ти там гласуваш доверие на. Нали, главните две актриси, които те дори нямат театрално образование. И това е впечатляващо mm -hmm. наистина, защото как, как можеш да постигнеш такава а, автентичност на образа без хора, които а, да имат това прословото актьорско образование Еми, точно от заради това. Дали, да го дали няма взаимовръзка между двете? Да, много бяха, как да кажа, те бяха толкова отдадени на цялото и като такъв чист лист хартия. Някакси с много голямо доверие бях към мен и нямаха... Точно може би и това обременяване от нали, институт или институт, някой друг, който да им е казал преди това как се правят неща и така нататък, Те абсолютно ми вярваха за всяко нещо и точно, защото нямаха опит, те имаха само това, имаха само мен в този процес, но аз пък бях там за тях. Така че това е много важно. Знаеш ли, кое много ми направи впечатление във филма? Как всеки персонаж разбирам какво иска, към какво се стреми каква му е свръх задачата. Тоест, това му някакси подчертаваше цялото поведение. Всяко поведение на всеки персонаж в този филм, на мен ми беше ясно защо е так такова. Mm. И това смея да твърдя е проблем да кажем с някои от българските сериали. Аз просто виждам едни хора, които говорят някакви неща. Ама защо ги изричат тия думи? Какво иска персонажа? Не мога да го разбера. И много силно и хубаво впечатление ми направи да. това в, в лентата. Еми, страхотна подготовка имахме, защото нали, филмът е от нискобюджетната сесия и всъщност а, всичко беше много, много, много предварително, бетонирано и м, изговорено с актьорите, изрепетирано и така нататък, особено нали, маги тя отнесе така. <съща> Не е голяма част от а, а, всичко и цялата подготовка си беше около 4-5 месеца. Уху. С нея плътно. Това са репетиции на сухо по някакви зали. Репетиции, да, по зали, по, там с класа репетирахме много, за да може да се получи тази, как да кажа, симбиоза между тях и да имаш усещане, че наистина те си такъв реален клас. Имахме едни сцени, които бяха по 10 минути дълги и през цялото това време всеки знаеше точно в, в дадния момент какво си говори с, с, с ученици. Това бяха нали, партитура точно, 20 деца, които движат да се, говорят и всичко това беше абсолютно фиксирано. Нямало е никакъв момент на импровизация. Аз отидох с моята общност клопла, сега да направя позициониране, да събрахме се така едно от 10 на души, отидохме на филма. Знаеш какви мнения се чуха след да ви. прожекцията? Това е, че имаше някакви моменти които. Uh, просто те връщат тотално в живота в България и си казваш, това съм го чувал някъде. Това е точно така, както на мен ми се да. е случвало. Особено с, uh, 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 това, с диалекта на някои от персонажите. ви човек. Те са изкарани буквално от дълбоката провинция, все едно. Ми, какво то пък дълбоката провинция е цяла България, само това Абсолютно. ще кажа? Мисля, това е България реално. Аз да, да, това, това е, много да. държах, нали, те да са от малко граче и да говорят автентично, защото това, според мен, е проблем и по-скоро. Знаеш какво, според мен българското кино това не го използва достатъчно. А Това е нещо, което световното кино, смисъл, различните видове диалекти и въобще начин на говорене е нещо, което супер много може да обогати филма и в случай аз много държах на това. Аз даже не помня, честно казвам, да има почти цял филм на диалект в България. От последните. Не знам. Аз така на първо чет не мога да се си. Най-често по-скоро го прилагат само за някой персонаж. За комедийни персонаж. такива. Да. да. Който е по-ведерищ и говори а -а. малко. Тъй. Да. да. А, но... Над 50% бяха на диалект. Не, не, почти всички почти са. Си. Примерно Жана само не е, но там при него а, така го оправдахме с това, че тя самата много държи да се говори правилно. Никто прави забележка на едно от децата как да говори. И така много тънко някакви неща сме ги минали, но да, всички, всички говориха. Абсолютно оправдано И това искам да. Да, да кажа. Не е нещо на сила. В този ред на мисли, както и за голотата по време на филмови продукции или театрални постановки, тя също може да е оправдана. Нали? О, да, би могло да бъде, но не, но не винаги е. Не само, да, не само цялно, опа, тук какво имам, нали, да покажеш да. ни две гърди. Да. Не, сетих се, понеже и в финалния кадър там една от главните героини така... Е, да, но там по да, е някой, Да, и всъщност нищо не е, да показва. Да, да, имаше известна естетика в кадъра, да. за да мога така още да го да. въведа в, в разговор. Значи ми е направо добро впечатление. Да. А, много се изкефих на едно твое интервю. Сега не мога да ти кажа и годината. Ставаше дума за това как изкуство се прави без страх и задължително с ам, желание да кажеш нещо. И смея да твърдя от всичките. Тези твои а, кино А Айстина толкова суперлатина, да. но последните ти две ленти: наистина виждам как човекът зад текста и човека зад режисурата иска да каже нещо. Mm. И смея да твърдя, това е а, наистина начинът, по който една, един продукт може да стане от продукт творба. Да. Да, защото иначе просто го лишаваш от основното му съдържание и основната му, основните му качества, то е някакси ако за теб не е лично, ако ти няма наистина, както ти казваш, какво да кажеш, то тогава зрителя какво да гледа? Какво беше казал, бе? Те, че изкуство се прави без страх и... и... не знам. Чакай. Не, беше много хубаво. Без цитата. страх е, да, нещо, което аз също. Че театъра не е просто да излезем, си изпеем песните, си кажем репликите. Да. Което е точно така. И в този ред на мисли, разбира се, слагам и гражданската позиция на всеки артист. Ти и Алек имате много изявена такава и мисля, че така трябва да бъде за всеки артист. Да, и не само артист, минах си така малко по-публични личности, нали, които по някакъв начин са, как да кажа... Са в спотлайта на прожекторите, хората гледат към тях, харесват това, което правят и от тази гледна точка ти си длъжен да имаш гражданска си, позиция. длъжен си, ама нещо не го осъзнават. И за, е, не, за, да. За Не, те проблем... много добре го осъзнават хората, просто не искат да губят фенбаза. Точно. За този проблем съм говорил неведнъж в канала mm. си. Много пъти съм го нищил като тема. Защо бе мамка му? Ти имаш аудитория. Имаш хора, които дори някои от тях те благотворят. Ми кажи, ми кажи им какво мислиш. Особено по наболели казуси като война на, mm. на, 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 на континента и, и, и така нататък. Бях гледал едно интервю с много популярен български актьор. Точно за войната в Украина го бяха а, питали. А то в крайна сметка той е пълни Страхотни зали, нали. И билетите му се разпродават, и той е казва, аз не съм компетентен. Има чакай малко бе, човек. Смисъл, има някакси толкова очевидни неща, няма. То, нужда то да дори с... е смисъл. Ця, също мога да кажа, че не съм компетентна, обаче човешката позиция е човешка позиция. Mm -hmm. И затова не е нужно да се изучи от цялата история на света, за да можеш да изразиш твоята лична човешка като човек, бе, не като експерт. Ма това е... Сега, стои всички, на всички е ясно какво е искал да каже този наш колега. Да, няма... По-добре, стой си тихичко. Так... Ама а... ти, как така стой си тихичко? Хем, нали, как да кажа, пръскаш талант пред огромна аудитория, хем да си тихичко. Няма, не, не може, не вървят. Виж, в световните примери, в смисъл, всичките големи актьори винаги излизат с позиция. Не, за е. нещата, които се случват, ама тези два са големи. Пак за Дениро се сещам, че като излезе Тръмп, като го избраха, излезе Дениро хора, и направо го съсипа, Направо го направи на три стотинки. Кога ще се случи тук с български културен деец да постъпи толкова категорично, но с неговата собствена позиция, м -м. а не с позицията на този, който евентуално би спечелил финансиране Ей, да, за след това. Да, Чакай, това да хода на мисли, нали, за гражданската позиция, мъжът и Алек Алексиев доста труд вложи в а... Ми изразяване. Минаш к'вото не е труд. И... Да. Той го... не, не, за него това е просто тът... супер естествено нещо. Не, не. не. То, реално, няма, да, няма труд вложи в, в материализирането на, на позицията. А, да, не, в смисъл, той наистина работи за това, да бъде, да бъде, как да кажа, по-широко достъпна неговата позиция, защото м и той го доказа някакси с всичко, което направи, с хората, които привлече покрай това. Ние сме длъжни да го направим, защото ето, примерно, има много хора, които също искат да помагат, понякога не знаят как. И ти просто можеш да им покажеш пътя, по който да се Само малко побутване. Еми, живете... пример. Просто един тренер. личен пример. Той е един от малкото българи, които толкова самоотвержено отиваха и помагаха на бежанци mm -hmm. в Украина, което наистина е впечатляващо. Предполагам, със свои собствени средства, е пълни колата. Е, е, да, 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 но той имаше и много хора, които помагаха и финансово на те операции, и въобще в смисъл всичките неща, които те водиха. Нали... Публични личности. Тук говорим за публиченичцата за да, това. Да, да. Той е един от малкото. Да. Няма да казвам единствен, 100% не, има и още Не, не, има и още има наши колеги, които като видяха, той го да. звънах и казаха, кажи как да отидем и ние, как да помогнем, Гой Бойчев и Милко Йовчев, те също тръгнаха нали, с два камче. Ето, нали, личният пример на Алек, а, всъщност а, а, ги зарази и тях да отидат и те да направят това, което а, той е направил. Така че това беше всъщност идеята му, нали? И... Според мен Бил Гейтс му е платил да помага. Или Джордж Сорос, един от двамата. Просто пуснали са му и ни такива Да, да, имаше и такива. Кой ти плаща, бе, И така нататък. Имаше си и някакви заплахи. И аз, понеже не стоя в социалните мрежи, не ги знам, но той така не иска да ме натоварва с От време на време обаче на шега казва някакви работи. И разбирам, че са били истина. Между да. другото, ти си да, смея да твърди абсолютно а, така м... Голям опонент на социалните мрежи, защото ти не използваш такива. Ами аз не влизам да скровам. Иначе, някви, публикувам някакви неща, свързани повече така, с работата ми или някакви смешни неща. Имам си а, Маги ми помага много, защото тя е по-навътре в тези работи. И така, но в един момент аз а, рационално, абсолютно умишлено, просто спрях да влизам. Примерно в Фейсбук въобще не влизам. В Инстаграм повече, и то по-скоро поствам от Инстаграм във Фейсбук и приключвам, нали, с това. Отговарям на съобщения, които стигнат до мен. И аз на всякакви уроди отговарям. Но, не, не, моите не са. Така ли? Е, не, тей, тей са при мен мал. имам ми така тей, една екзотика в публиката. Да, така че да, опитвам се, нали, защото като правиш все пак изкуство и то е толкова публично, така, някакси, не можеш да се отделиш съвсем от това. Искам да имам връзка с хората, които ме питат някакви неща, и ако мога да отговоря, да отговоря. Или пък ако нали, ми правят комплименти или нещо, да ми благодаря, защото смятам, че е важно. А, но да, не винаги стига до мен тези работи, но със сигурност това много, много ми спестява много време на ден. И едно такова, в смисъл, по-свободна се чувствам, mm -hmm. честно да ти кажа. По-свободна, -по, -по си просто не искам да рубувам на това. Много ми е. А, как кажа, фейк, то свят, където всичко нали, изведнъж е много готино и снимките ни са цветни и хубави и така нататък. И в един момент това бях, а, така, си дадох сметка, че много ме натоварва, гледам точно на това, че, ма чакай сега, на мен не ми е толкова хубаво, да. <laughs> нали, на мен не ми е толкова розово, пък явно всички други има и... Абе, предпочетох да го дръпна това от главата си. Сега ще ти докажа, че съм си научил домашното и съм си изчел нещата. Та в едно друго твое интервю, какво казваш пък за социалните мрежи? И това е, че те наистина м правят така поляризацията да се увеличи и повишават склонността за осъждане на потребителите. Куда? Което, мамка му, е точно така. Наистина. Според мен, ние сме изправени пред този сериозен проблем, който, разбира се, не е чисто на, на, на национално ниво, той си е а, на не глобално. Този. Да, абсолютно. Да. Но тези мрежи вместо да ни отварят, те правят така да сме по-тясно скроени. А, другото, което, да, и, и, и това, което го има, е, че някакси си изведнъж всички хора придобиха поле за да изразяват мнението си. Аз честно казвам, мен пък не ми трябва това мнение. Честно. Абсолютно. И някак всеки стана експерт, обаче ако се видите на живо, па никой нищо не казва. В е смисъл, много хубаво започваме да се крием за тези екрани и да, сме, да се чувстваме много силни. Обаче, всъщност, комуникативните ни умения много пострадаха от това. И а, децата, кажи, младите да. хора, много страдат от това в момента. А кажи ми как е възможно в интернет да получаваме една кофа с извинения, говна всеки ден, <laughs> а по улицата само хората. Ме <laughs> <тъздравяват>. Е само ме работи. ли? И как е възможно? <laughs> Еми, защото е много трудно в очите на някой да излезеш да му кажеш, да застанеш и да кажеш, виж какво, това и това не е друго, си е пред компютъра и така някакси. А, но, но това, но много, много, много тъжно за това, че все по-малко хората успяват да се изразяват очи в очи. Да. Даже м бях говорил с един учител от гимназията ми във Варна, наскоро по крайбрежната алея в, така, в града. Бях го засякал и го питам, нали, сега, нали, господине? Кажете сега, каква е разликата между учениците днес и учениците, когато бяхме ние, нали, преди 10 години? И той казва, новите абсолютно си живеят в собствен филм, mm -hmm. не комуникират помежду си, не комуникират с мен и всичко, особено покрай COVID, нали? Mm -hmm. Всеки си е в собствената си матрица и решетка и със сигурност така смея да, да твърдя, това са едни предпоставки за развитие и на психологически проблеми. Е, да, да. С... Виж, това е... Това малко е и ерата, в която живеем. Ние ако се опитаме да я отречем, също не е добре. Но пък вярвам, че би могло това нещо да се използва по някакъв хубав начин. И един от тези хубави начини е да се вкара цялата тази технология, която толкова много се разви и това ние не можем да вземем телефоните от ръцете на децата. Абсолютно. Екраните не можем да им ги отнемем, но може да ги превърнем в нещо ползотворно и смятам, че образователната система трябва тотално директно на секундата да се смени и да вкара в употреба тези умения, които децата вече сами развиват. Дори самите деца не разбират, че интернетът и смартфоните генерално, те са инструмент. Да, но това зависи от нас да ги научим. Да. Това е, това и в училище, така трябва да се комуникира. Да, да, ама въпросът е, че да кажем предишното поколение, как най-често категоризира телефоните. Махни ги тия телефони. Да, да точно това е ги... проблема. В смисъл, като говоря за реформа в образователната система, говоря за реформа и в как да кажа, чисто при учителите, при директорите, начина по който въобще това нещо се възприема. Mm -hmm. а, и някакси ми се струва, че всички ние трябва да положим повече усилия за това да срещнем и техните очаквания. Ама много динамично се развиха последните yeah. години технологиите, Не можем тука да ги отричаме. Години, а гледай сега и с AI какво ще стане. Направо ще е криво. До 5 години тук няма да познаваме къде и живеем. Да, не, не може да остане всичко същото, Ама да имаме изисквания към тях, ама те да живеят в друг свят. Това, това направи главата ми така. Само като си го помисля, това е абсурдно просто. Прави ли ти впечатление точно този а, момент, как всяко поколение вини следващото за. Не, е, че не са неуспехи. толкова добри. Да. Колкото са били теми, разбира се. Това да. е от край време. Просто тук много бързо се границата се разми. Преди това някакси скачането от една епоха в друга беше малко по-бавно. Малко повече години отнемаше. А сега много бързо станаха неща. Да кажем, виждам огромна разлика между мен и моите родители. Наистина, mm. точно заради технологичния пул да, и всички да. тези новости. А разликата между мен и моите деца, ми се струва, че ще бъде още по-главозамайваща. <съкължи> да, ще ще но някакси пък и от нас зависи да сме малко по-отворени към това, да си даваме сметка и да гледаме по-скоро ние към тях, отколкото да искаме те да гледат към нас и към нашия начин на живот. Говорейки за технологиите, тогава как виждаш актьорската професия с нейното развитие? Дали, дали, ще бъдат. Дали ще ни сменят в киното да, с. Еми, да. Е, ми да. <сълт> не, ти не знам, гледай. ще им се занимава с нас. Обаче не, има нещо друго, че публиката има нужда от, има нужда от истинско, истински примери за това. Защото иначе ние така ще убием мечтите на представи си колко много хора да, да се занимават с тая професия. Някакви роботи да пускат по да. кината. Така е че не, хубаво... имаме, имаме нужда от истински личности, и се надявам, че това все пак няма да измести. Акторите не, ами сценаристите, като имаш чат GPT, и като напишеш И, напиши... и като имаш криза за сценаристи, нали? Да, еми, да, е там вече може би идва нали, и, този, и този момент на м ексклюзивност. Който също ще се изгуби, ако изгубим, така да се каже, човешката работна ръка. И се надявам, че все пак това нещо няма да може да бъде избутано, ако не просто трябва да се научим да използваме чат GPT. Ти не допитваш ли се до него? в. Не, не мога. Аз не съм. Аз, а, не с, аз съм от хората, които трудно се м, обучават на такива неща. Ама не, то е елементарно имай предвид. Да, да, да. Просто опишеш, Чувам. напиши ми час и половина сценарии за български филми, да ви ще изкарам някои много любопитни неща. Да. Може ама, да ти спести работата. Ама не ми, аз не искам. Да. В смисъл, аз не искам да си спестявам работа, защото за мен това е най-вълнуващото нещо. Точно, както ти казвам, когато да започна нов проект с някаква нова идея. И точно това вълнение дали ще стане, дали няма да стане. Освен това, пишейки го, аз не винаги знам какво точно ще се случи. И, и, и винаги оставям героите да ме изненадат. Не искам чат GPT да ме изненадват, Предпочитам моите герои нали, в моето съзнание да ме изненадват, защото колкото а, часове съм прекарал пред компютъра да ни да пиша, това са едни от най-вълнуващите часове в живота ми и аз не мога да повярвам как седейки пред една машинка, му ми се случват толкова много неща и това нещо не искам да го губя. И то в един момент идва как сценария сам се дописва. Той сам се пише. Да. Не героите, аз понякога наистина не знам някои от нещата направо. Примерно за... Ето, за, за, за мога да кажа. Да, да съм, е пример. Да, защото на когато го писах и такова всичко си вървеше и в един момент на сцената на покрива, докато пише този монолог и аз вече, докато го пише, нали аз си го преживявам, аз преживявам всичко. И в един момент осъзнавам, че гиринята ми не се казва Дида. Аз това не го знаех преди това, разбираш? И тогава го разбрах. На финала? Да, на финала. Аз тя просто... нямаше име Не, тя се каше Дида. Окей. Okay. Но в един момент аз разбирам, че, тя, не, тя че цялото име е друго. Сега не знам ли да го казваме. За хората, Кажи, не че аз съм вече. И тя се казва Методинка. О, верно. И това е една линия, която после нали, аз се върнах и прокарах. Не, и това е много важно за този герой, но аз това не го знаех, докато не стигнах до финала. Аз се знаех, се че аз кажа Дида. <сък> да. И изведнъж, нали, аз там осъзнавам, че тя така се казва. Яко. Много яко. Впрочем, за 18 дни го снимате Диада. Да. А, спорт според мен 17, но окей, процентите, казват 17. Е, има още един тъ... това, което сме снимали всъщност на ЖП гарата. Ама това е зверски бързо. Mm -hmm. За български филм. За какъвто и да е? За какъвто и да е филм е бързо. Това са 5 минути на ден ли. Не, то понякога. Ми, различно. Различно. Mm -hmm. Ето, вижте, едната сцена е 10 минути. Та, математиката е 10 минути. Mm -hmm. а, не във филма, защото леко е съкратено, но в а, но, а, снимачно бяха 10 минути. Да. Имахте ли а, това, което и аз съм усещал когато се снимат български сериали? Непременно да трябва да успееш от един-два дубала. Притисках, че ли ви така не. времето? Аз не си притискам. Понякога да сменя някакви неща, само за да а, им е спокойно. И примерно това, което Жак ми каза, която играе Светлана, Жаклин Дочева, а, майката на Ива играе тя. И това, което тя ми каза, е, че всъщност много добре я е подейства от това, че. Аз не си го спомням, но тя ми каза, че съм ми казала. Не бързи, имаме време. Това за българска продукция да ти го кажат да. направо за очи... И Тя самата също беше така, нали. Каза, че това просто много я е отпуснало и оттам нататък. Тя беше супер разположена, аз точно това исках, нали. М -м -м. И някакси това. Но, но да, никой няма да оставя, примерно, една сцена, само защото нямаме време. Добре, нали? В сериалите... В фим, при сериалите е различно. Точно обратното. При да. сериалите е, просто трябва да решиш какво се лишиш, но пак никога няма да го направя ам, за сметка на актьора. Айде, така да кажа. Всеки артист получава въпрос на финала на всеки свой разговор за бъдещи творчески планове. Аз няма да ти го задам, но ти го задавам. Но ти отговори на него. На, но, но ти отговори, без да съм ти го задал. Имам такива. И те не са бъдещи, те са настоящи. настоящи. Нали? Абе, да, кажи да, просто две думи. Ще пристили? правиш ново, е, ново видео. Ново видео ще направя. Като ютубър, веднага ми легна да кажа нещо за видео. Но филм, идва ли? А, да, идва. Просто в момента работя по сценария... Uh, и така, аз винаги имам едно-две напред. Добре, надявам се този път да не чакаш 9 години за финансиране, както. В да, не, с дяда. няма, няма да чакам. Uh -huh. Аз мисля не, че знам, че ще получа финансиране, но, но някак си е проект, който uh, се движи доста добри темпове и се надявам, когато дойде време за финансиране, да го получи. А, но и дори да не го получи, сега няма да бъде осъществен, така но че... Пак ще го направиш. Сигурно Ма да. мога да направиш и в YouTube с iPhone. Да, да. <сък> този специал няма да може. Така да, ли? Ще е малко по-маштабен, така О, че... най да. от тези до сега. О, да, да. Супер. Като послание мащабен или като... Като послание също, доста мащабен. Mm -hmm. В смисъл... Може да зав... завършваме, виждам, че към финал. Еми да, да. Да, да, че еди, разтягаме някакви може си да, Може някакси да завъртим, нали, да направим едно кръгче така, на нашия разговор и въобще на нашата връзка с теб и да се върнем към Солвейк. Mm -hmm. Защото там, примерно, има нещо, което мен винаги ме като тема. Само да кажа, Солвейк, това е един от късуметражни първите късометражни филми. Фил... Има го, има го онлайн. Има го онлайн. Платформата на Noblin. Там аз така, създавам невероятно запомнящия си образ на войник, който просто не, просто никой няма да подценяваш. Е, да, да, но смисъл, аз самият бях по-скоро като, а, като е, но... образ във филма, а не като присъствие. Тоест... Да, но това е, това е всъщност твой образ и на майка ти са тези, които Uh, които са преобръщащи за историята и въобще, е, нали, за еми да. Да, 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 така, така е. е. В смисъл, е той е много важен, нищо, че не се показва много. Той е много, много важен, да, той е много, много важен. И всъщност там това, което винаги ме е вълнувало още от детските ми години с моето за пияно. пиано. Винаги е било какво е това таланта. Не че сега ще, изведнъж ще намеря отговора на този въпрос, но за мен това е било много важно някакси, и, и, и един въпрос, който винаги ме чувърка ръчка и совек. точно това го има. Кое ни отличава като творци от това да сме просто едни добри изпълнители и това да сме изключителни, да сме талантливи? Това е всъщност по някакъв начин обекта на моите нови... Mm -hmm. Това ще ти е лайт мотива и в Това ще ми е лайт мотив настоящия таланта и, и страха mm -hmm. на твореца. Ми звучи яко. Виж сега. На мен ми звучи, звучи много яко. Звучи смислено, на мен Досмислено това ми е Смислено е смислено много, да. да. А вече дали ще се получи и качество. Ще се получи. Предстои да разберем. Да. така трябва да го кажеш. Не, и... еми, може би няма да се получи. Не, качество. не, не, ще се получи много качествено. Да. Еми и мисля, че ще бъде един много емоционален и красив филм. И много различен от предишните два. Да, ако имате нужда от статисти. О, ще звънна веднага! Да, мисля, че имаме един много такъв хубав профил. Аз даже... ти го знам! <laughs> Или тия, дето преминават нали, в първата сцена и някой ги гърми, мисля, че съм отличен да. нали, без никакви реплики. Финални думи все пак за аудиторията чефо. Да а кажеш. Да, да, да бе, някакви общи приказки. Да си общи приказки? То до, до сега бяха общи приказки. Е, моля ти си задълбахме. Не, ма, какво трябва да кажа? Нещо, Нищо, бе. Живот, здраве и... А, да им пожелая нещо. Да, бе, да, да. Примерно. Че така, съм ги виждал, че, ли правих, че се правят. Да. Добре, окей. На твоите последователи на интернет аудитория. Забравяй, интернет аудитория. На твоята интернет аудитория мога просто да пожелая са супер смели и никога, ама никога да не им пука от това, какво мислят другите. А това в условията на интернет е изключително важно. Да, спрете си социалните мрежи, следете само канала на Чефо и това е. Нищо друго, нищо друго не ви трябва. Еми да. Благодаря ви, че останахте до края на разговора ми с Яна Титова. Беше удоволствие да си поговорим за кул култура, халтура и... Е, халтура не е, за халтура не е много. Е, май, Зачекнахме темата. То, то аз съм халтурата във е разговор. Okay. Ти си в културата. аз съм халтурата. Ако тези разговори ви харесват и новата поредица едно на едно, ви харесва, цъкнете абонамент на канала Чефо. Е Може разбира се и да подкрепите създаването на това съдържание посредством дарение в Revolut PayPal с бутона YouTube Thanks и разбира се не на последно място да станете част от нашата социална общност. Клуб Лъв на здраве, смисъл има. Чао! Не казахме нищо за книгата. А! Ами да, а, има и книга. По филма а, Диада. Супер. Много е добра. <сък> как не е, те То не е, тук... Той е трябваше ли основно за книгата да го... Ма не, не, ето ние тук ще я сложим книгата. А, тя окей. ще излезе. В момента Къде? излиза. Ага. Тук в... Той ще монтира колегата. Да. Много е добра книгата. <сък> Добре, ай, давай, кажи две думи. Нека кажа Нимам... две думи. За давай, ми. айде, казвай. Еми, аз имам и книга. Аз ти <сълът> И сега нови два часа започваме. <сълът> да, сега ще ви кажа кое е интересното обаче за книгата, а. нали? Защото до за щастие е, е, е филм по книга. Точно така. Това е книга по филма. <сълт> а, си. Всъщност това, което беше много интересно е, че книгата е написана след като филма вече е заснет. Но пък е писана 10 години, така че. Ама надявам се, няма хората, като си купят книгата, дяда да четат просто сценария. Друга история. А, не. Нали, с някакви не, напротив, не. Даже това, което беше много, много готино, защото аз през цялото време, докато съм работила по сценария на филма, съм събирала всякакви такива. Правих даже един дневник на героинята, всякакви истории и така нататък. И, и това успях да го вкарам в книгата, обаче, вече. А, Разказвайки самите герои през актьорите, които вече са заснели, а беше уникално, между другото. И... И би... Да, може да кажем, че в книгата има супер много допълнителна информация и много повече навлиза в света Самите персонажи на Дида. се развиват. Да, и, и, и изникват едни неща, които ги няма във филма, естествено. Е, е,ма нормално, винаги книгата е много по как да кажа, много повече неща, може да обхване. Да, чисто, чисто като от... страници от историята. От... Ими, виж, пожелавам ти рап песен Диада или може би oh, симфония вече. Диада. И вече да приключим, да обхванем всички. Не, може да го направим на мюзикъл. Или на проект за народна конституция. Примерно. В... Между другото по-добре. Добре, ай с тия глупости. Добре ли сме с книгата вече? Ай, ми не знам. Р разказахме. Да. Ти, кое беше прочел, можеш да говорим повече. Ема, чакай сега. Аз филма гледах едно по едно. Така поетапно. Добре, значи така да си кажем. Идвам втори път си... да говорим за книгата. За книгата отделно. Още два часа за книгата. Да. aí, ah, eu é uh, Bravo!